Замисляли ли сте се някога как умът ни просто създава ред от хаоса? Как виждаме форми в облаците или пък как няколко отделни ноти изведнъж се превръщат в мелодия? Днес ще разгледаме точно това. Едно революционно движение в психологията, което се опитва да обясни как възприемаме света не като сбор от частици, а като едно цяло. Какво има тук? Ваза? Или пък две лица, които се гледат едно друго? Тази способност на мозъка да вижда цялостна картина, дори от такива двусмислени елементи, е всъщност централната загадка, на която гешталт психологията се опитва да даде отговор. И това не е просто някаква си оптическа илюзия, това е прозорец към начина, по който умът ни активно конструира реалността. Добре, нека се потопим в същината. Всичко започва с една проста, но изключително мощна идея, която, честно казано, обръща с главата надолу целия дотогавашен ред в психологията. Ключовата дума е гешталт. В основата си това е един вид протест срещу идеята, че можем да разберем едно преживяване, като го раздробим на най-малките му съставни части – усещания, чувства. Гешталтистите казват: чакайте малко, така губите цялата картина. А ето това перфектно илюстрира разликата. Предишната психология би анализирала едно дърво, като изучава корените, ствола, листата, всяко по-отделно. Но гешталт психологията казва, че самото дърво е нещо повече, нещо съвсем различно. Да изучаваш само частите означава да пропуснеш гората заради дърветата, или в този случай да пропуснеш самото дърво заради листата и клоните му. И ето я мантрата, ключовата фраза на цялото движение. Ако има едно нещо, което трябва да се запомни, то е това. Умът не е просто пасивен приемник на информация. Той е активен организатор, който създава нещо ново и смисълно от данните, които получава. Но как доказват нещо такова? Нека видим явлението, което дава официалния старт на гешталт психологията и на практика разбива аргументите на техните опоненти. Това е така нареченият фи-феномен. Представете си следното. Две светлини примигват една след друга в бърза последователност. Ние не виждаме две отделни светлини. Не, ние виждаме една светлина, която се движи. Само че това движение реално не съществува в стимулите. То е създадено изцяло в нашето съзнание. Това е еврика момента за гешталтистите. И тук е разковничето. Това преживяване е неразложимо. Не може да се раздроби на по-малки части, без да се унищожи. Това е нещо, което старата школа просто не може да обясни и доказва, че умът създава преживявания, които надхвърлят чисто физическите стимули. Добре, щом умът ни активно организира света, тогава как точно го прави? Сега идва може би най-интересната част. Автоматичните правила, които мозъкът ни използва, за да структурира всичко, което вижда. Първия принцип – близост. Умът ни не вижда просто купче на точки. Той инстинктивно вижда колони, защото елементите са по-близо един до друг по вертикала, отколкото по хоризонтала. Между другото, уеб-дизайнерите използват това непрекъснато, за да групират свързани бутони и информация. Следва непрекъснатостта. Вместо да видим купчи на отделни сегменти, умът ни предпочита да види две пресичащи се, плавни линии. Просто търсим най-простия и непрекъснат път. Принципът на сходството. Толкова е интуитивно. Мозъкът ни автоматично групира обектите под цвят, форма или размер. Тук веднага виждаме редове от кръгове и квадрати, а не просто някаква си смесена мрежа от фигури. А сега завършеност. Въпреки че формите тук са непълни, ние веднага разпознаваме кръг и квадрат. Умът ни буквално запълва липсващата информация, за да създаде смисълна цялостна форма. Помислете за лога като това на WWF. Това е принципът на простотата, известен още като праг-нанц. Когато сме изправени пред сложна или двусмислена форма, ние я интерпретираме по възможно най-простия начин. Вместо сложен многоъгълник, ние виждаме 5 пресичащи се кръга. И накрая – фигура и фон. Това е абсолютно фундаментално. Ние постоянно отделяме обектите, на които обръщаме внимание, от тяхната среда. Като се върнем към вазата от началото, това е перфектният пример. Вазата е фигура, а лицата са фон. Или пък точно обратното. Но не си мислете, че идеите на гешталт психологията спират до визуалните илюзии. Нека да видим как тези принципи се прилагат към доста по-сложни неща, като решаване на проблеми и дори социална динамика.
И така, нека се запознаем с Волфганг Кьолер, който често е наричан говорителят на гешталт движението. А животът му е също толкова интересен, колкото и работата му. Докато изучава шимпанзета по време на Първата световна война, се носят слухове, че всъщност е шпионин. По-късно той е единственият нееврейски професор в Германия, който открито протестира срещу уволнението на еврейските си колеги от нацистите. Ето как Кьолер свързва всичко. Той забелязва, че шимпанзетата решават проблема с достигането на банан много по-бързо, когато пръчката е физически близо до банана. Защо? Помните ли принципа на близостта? Ето го в действие. Умът на животното възприема пръчката и банана като част от една и съща ситуация, като едно цяло. Решението идва чрез прозрение, изведнъж, а не чрез проба и грешка. И накрая, нека разгледаме как тези идеи за цялостни системи се прилагат към човешката мотивация с работата на последния пионер в тази история – Курт Левин. Левин предлага да си представим, че всеки от нас се намира в своето жизнено пространство. Това е личната психологическа реалност на индивида. Тя включва абсолютно всичко, което влияе на даден човек в момента, неговите нужди, цели, спомени и дори очакванията му за бъдещето. И в това пространство действат сили. Левин ги нарича валентности. Обектите с положителна валентност ни привличат, като храна, когато сме гладни. Тези с отрицателна валентност пък ни отблъскват, като някаква бариера по пътя към целта ни. А нашето поведение е всъщност резултат от динамичното взаимодействие на всички тези притегателни и отблъскващи сили. И това ни води до финалния въпрос, който превръща цялата тази теория в нещо много лично. Когато човек мисли за важна цел в живота си, кои са обектите, хората или спомените, които го привличат към нея? И кои са тези, които го отблъскват? Разбирането на собственото жизнено пространство е може би първата стъпка към осъзнатото му управление.